4 неща, без които не тръгвам на път. Любимото ми е номер 3. А тези неща, както и още много други, може да откриете в Mega Device. С 10 000 мАч пауърбанка на Ugreen няма нужда да мисля колко процента батерия ми остават, защото имам над 300%. И още повече не се оплитам в кабели. И вашия ли телефон е вече без 3,5 мм жак? Няма страшно. От Mega Device имаме решение за това. Адаптер Type-C към 3,5 мм. И може да ползвате любимите си жични слушалки отново с телефона. А ако не обичате слушалки с кабел, то с тези слушалки може да се насладите на музиката си до 90 часа без презареждане и имат много добра активна шумоизолация, за да не ви пречи страничния шум. И накрая, но не на последно място, ако за вас да пътувате означава да карате колело, но винаги се притеснявате да не ви падне телефона, тази мега стабилна стойка ще си погрижи за сигурността на мобилното ви устройство, колкото и динамично да препускате. Последвайте профила на Mega Device за още полезни и забавни видеа.